И ето от тук почна нашето пътешествие, при което ще прескочим 9 хълма, ще отидем в 10-та долина. По този път ще тръгнем и там ще намерим някой друго крастъл магаре. Намираме се в Залхензе. От тук почва нашето истинско ски пътешествие. Част от героите са тук. Махайте, герой! Така, цяла нощ е валял сняг. Рак-траците минават постоянно, но имаме по 10 см пресен сняг навсякъде. Сега ще се качим на ето тази синя кабинка, да превземем източния склон и ще пуснем западния. Слязахме от кабинката, Залхензе остава зад нас. Сега поглеждаме на запад, трябва да се спуснем от тази писта, за да стигнем до Флахау-Винкъл. Успех, момчета! Вече сме в Флахау-Винкъл, слязахме по тази писта и сега се намираме ето тук. Ще вземем автобусче до тук и с лифтовете нагоре да слезем до Клайнарол. Сега сме в автобуса, пътуваме към отсрещната страна на Флахау-Винкъл с автобусче. Аванка е зимна приказка. Борбата продължава. Смокини и черници, борбата продължава. И ето, че от Флахау-Винкъл стигнахме до върха между Флахау-Винкъл и Клайнарол. И сега трябва да се пуснем на източната страна, която се пада някъде там. Ето е картата. Да, тук снега е доста по-силен и карането ще бъде голяма. Ето и Пламен, който се спуска към Клайнарол. Принципно се вижда в далечината, но тази камера и този сняг не ни позволяват да имаме добра гледка. Вече слязахме в Клайнарол и снега продължава да вали. Тук така седим и геройски чакаме автобусите, т.е. един автобус да наземе до Вагрейн. Някой е уморен. Може би всички. Аз по едно време вече порих сняг и ето тук. Докъде? Покажи за камерата. Снега докъде беше? Тук. Мисля, че лъжиш. Беше над коляното, аз го видях. Нали? Над коляното. Това е толкова смокли целия ми платформа. За сега пътешествието, макар и тежко, е приятно. И така, вече сме във Вагрейн. Така една рекичка минава. Има мостче, на което стои Пламен. Зад него се намира лифта, който ще ни заведе някъде на върха. За да продължим пътешествието, на запад сме слезли от лифта, който накачи от Вагрейн до някакъв си връх. И сега Светло ще ни каже какъв е плана за действие. Слушаме. Гранд Канбери, 1702 метра. Аз кадър ли си? Вече да. В момента се намираме тук. Сега се спускаме 39 синя. Тук. Това не ми. Това е последния лифт за нагоре преди дългото спускане към Алпендорф. Дай да махнем за последно. А Пламен къде е? Какво ще направим? Ще се спуснем долу. Пламен го няма. Долу и след това И това е последното спускане към... Къде отиваме? Алпендорф. Алпендорф. Последното спускане към Алпендорф. От тук се почва края. Слънчето се показа. Времето се оправи.
Оправи се на върха. Пристигнахме вече на крайното място, победа. Всички са цели. Това е Алпендорф, това е кабинката, която ще навози обратно нагоре. Това ще е заведението, където ще пим бира. Братче да иска да вземе камерата. Дай тогава камерата, за да снимам оператора. За да снимам оператора на цялата операция днес. Браво! Много добре.